Здравей, как си, приятелко? Как добре ли я караш? Честит рожден ден! Еми. Честита да си, дружке! Какво да ти пожелаем? Имаш всичко. В професията постигна върхове, в семейството имаш прекрасни деца, в живота верни и добри приятели, като нас. И за това ти желаем здраве и късмет. Останалото се купува. Здравей, Емче! Живота рядко протича като фантазиите ни и затова имаме нужда от истински приятели. И аз в твое лице намерих един истински приятел преди много години. 30 на брой, почти. И се радвам, че Господ ме срещна с теб и намерих каката, която нямах, сестрата, която нямах. Ти наистина ми беше като сестра, наистина ми помагаше в трудните моменти и аз винаги съм се учила от теб и мисля, че и ти си благодарна за това, че сме заедно толкова години. Аз много те обичам, ние всички те ценим много, цялото семейство. И знай, че много те обичаме и винаги ще бъдем до теб. Бъди щастлива, честит юбилей. Обичам те. Еми, здравей! Честит юбилей, скъпа! Никога не си била далеч от нас, знаеш, нали? Много се радваме, че имаме теб, че имаш желания. Само най-хубавите неща ти желаем и най-хубавото за теб. И за нас си много близка. Мила Еми, скъпа приятелко, честит юбилей! От сърце ти желая да си здрава, щастлива в живота ти, да има много радост, обич, много приятели, много спомени и много празници. Подаръците, като си дойдеш в Бургас. Обичам те! Весел празник на здраве! Еми, честит юбилей от мен. Много сме щастливи да те поздравим за такъв специален празник. Не сме далеч от теб и ти не си далеч от нас. Имаме много общи спомени, много те обичаме, пожелаваме ти много весел празник и те чакаме с нетърпение. Много целувки от нас. За нас си винаги мъдра и млада. И често те споменаваме какво си ни предала, какви завети, какви мъдрости, за да ни е по-лек живота. Да имаш много назад и много напред. И все хубаво да е. Чао! Чао, Еми, обичаме те! Мила Еми, честит юбилей! Благодаря ти, че ми показа какво е истинско приятелство. Днес празнуваш ти, но празник имам и аз, защото днес се е родила моята сестра по душа. Скъпа приятелко, благодаря ти, че ти има. Знаеш колко си специална за мен. Бъди все така добра, щастлива и всеотдайна към всички. Честит празник, Господ за здраве да дава на всички. Честит празник и от мен, Еми. Желая ти много здраве, желая ти много щастливи и радостни моменти. И не спирай да мечтаеш. На здраве! На здраве! Здравей, Емилия! Честит юбилей! Поздравяваме те за рождения ти ден и ти желаем, разбира се, на първо място много здраве и щастие. Нека всяка следваща година донесе още нови причини за усмивки и радост. Пожелаваме ти винаги да се заобиколена от любимите си хора и верни приятели. Бъди все така усмихната и продължавай да бъдеш вдъхновение за тях. На здраве и те очакваме скоро в България. Честит рожден ден! Емилия, много поздрави за твоя рожден ден! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, liebe Emilia! Happy birthday to you! Hip hip hurra! Hip hip hurra!
мила Еми. Heute kann es regnen, stürmen oder schneien, denn du strahlst ja selber wie der Sonnenschein. Heute ist dein Geburtstag, darum feiern wir. Alle deine Freunde freuen sich mit dir. Alle deine Freunde freuen sich mit dir. Честит рожден ден, мила Емче! За твоят юбилеен рожден ден ти пожелавам много здраве и много щастие. Желаем ти много здраве и много щастие, Еми. Чао! Пожелавам ти да пътуваш по света, за да го опознаваш. Пожелавам ти да мечтаеш, за да сбъдваш и най-смелите си мечти. Пожелавам ти да си много щастлива и да споделяш още много радостни моменти с най-близките си хора. Бъди щастлива! Прегръщаме те и да целуваме с Гошо. Честит рожден ден, Еми, и на здраве! Не е лесно да духнеш 70 свещички, но за това са прекрасните ти деца да ти помогнат. Чувствай се горда, защото всяка година е белязана с твои и техни успехи. На този ден се радвам на общите ни спомени от прекрасните ни бургаски морски слънчеви дни и ти пожелавам светли дни с много още юбилеи. Бъди здрава, обичана, радостна, щастлива и върви след късмета си. Обичам те, Еми! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Emi! Happy birthday to you! Честит юбилей, Еми! Поздрави от Пловдив! Да бъдеш много здрава, да имаш твоите прекрасни моменти с любимите ти хора, да си много щастлива, да сбъднеш всичките си мечти и най-вече да си останеш същия добър човек, приятел, майка и баба. От мен имаш 70 нюанса, усмивки, прегръдки. Обичаме те! Обичаме те! Весел празник! Работата свърши, започват приятните мигове. Но от любимото работно място, за което пророни сълзи, когато си тръгна, аз ти казвам следното. Роди се в градчето планинско Златоград. Живота доведете в морския град. Бургас стана съдба и домашно огнище, от него пътуваш и все се завръщаш. Оставаш следа и спомен всеки. Години минават, теб не те забравят. Зато и пожелавам, живей си по-своему. Заслужено имаш от съдбата дареното. Бъди жизнена, здрава и винаги искрене. Бъди си ти просто приятелката ми Емилия. Честит юбилей, скъпа моя! Искам да ти пожелая и на този твой рожден ден да си много щастлива, да се радваш с твоите най-любими и близки хора, при които си сега, и да празнувате с желание и наслада. Привет и от слънчевия остров Гран Канария. Желая ти пак много здраве и все така най-обичаната майка, сестра, баба и тъща, разбира се. Приятен ден, мила, и до скоро! Вълнувам се, търся думи да изразя голямата си благодарност за твоето дълбоко човешко сърце, за приятелската ти топлота, за подкрепата и съпричастността в радостните и в трудните моменти. Пожелавам ти един незабравим празник
и продължавай да трупаш щастие след щастие до всеки твой следващ юбилей. Винаги със слънце в джоба, с усмивка в очите и с любов в сърцето. На здраве за теб, за много лета, приятелко. Обичам те, прегръщам те и до скоро. И накрая, честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел глътка въздух. Честит да бъде този час, в който ти, в който аз, в който някой се ражда. За приятелите наши, нека вдигнем пълни чаши, да живеят 100 години. На здраве!